Така. Поставяне на турбулатори на Graco Expert. Махаме капака да излиза нагоре. След което варим и другия капак, като развиваме трите гайки отгоре. След което отстрани от двете страни на котела има две подготвени ламарини, които се избиват с център или се качват. И има гайки болтови 17. Двете страни се разхлабват по-малко. С тръбно 17. Обръща се планката самата на 90 градуса. В случая, както е наместена и с пак в центъра се почупват да се изкарат заготовките за дупките. Става лесно, които се ударят така. Вече са подготвени дупките. Избити са. Подготвят се две шпилки на 8 мм по 35 см. След които се слагат да подготвят окачвачите, като и дупките от едната страна трябва да са нагоре, а от другата надолу, за да може да има ход. Самата планка да... По този начин се поставят, като гайките се затягат само на окачвачите, на пружините, от турбулаторите самите не се закачат. След което се маха този болт 17 и на него място се слага пръчката, която е подготвена за там. Пък се стяга с 8 мм болт, който се вижда на клипа. Това е поставянето и вече всичко работи. Като цяло механизма не се препоръчва за грене на дърва.